И така, нека да започнем с една случка, в която участва един от основните герои в тази книга. Мой добър приятел подвижава се под най-различни псевдоними в тази книга, като Дългия, Капитано на Белкон, Недев, Бае и така нататък. В един етап от живота си Капитано бил група с някакви хеви металисти. Но като казвам хеви металисти, имам предвид от най-тежките хеви металисти. Това като почнеш по тех значки тук по реверите и по целите гърди. Едни гривни такива с някакви ромбове по тех и шипове. Някакви игли стърчат от тук, от носове, от обици. Едни синджири превити през тех като 3 синджира роби, ама дебели синджири, като тия, къде са задърпане на туалетното казанче. Даже по-дебели. Както и не. Цялата група отият на гости са на майката и бащата на един от групата, посрещат ги, некъде в старопланинските села е било. Бабата и дедото обаче точни по конец. Бабата търчи из градината, вади краставици домати, реже салати, бърже. Дедото веднага резва главето на едно агънце-багънце и се почват. Ракията на масата студена, ракийки, салати, агънце, пак ракийки, пак салати, повече ракийки до среднощ. И така на събалента почват да се излюпват един по един към 9-10 часа. Седат така на масата, бабата, много точно обаче бабата. Наприла една гореща чорба и ония седат и така мушкат по 2-3 бързи ракийки с гореща чорба за избистране на погледа. Обаче се гледа, той е домакиня, нали такъв. Гледа, един от групата го нема. И така, ръга. Капитан река, Недко, фамче къде е, бе? Спокойно, ще дойде. Добре. Пият по някаква ракия, така, взимат от горещата чорба, оня пак го нема. Нашия домакин ръчка. Иди го виж, той да не му е лошо на момчето, иди провери. Оня Недко ми казва, дебре, спокойно, бе, нищо му нема. Той си има процедури си има сутринта. Какви такива процедури има път точно толкова големи? Вика, слушай, вече, ти мислиш, че е лесна тази работа. Това да станеш, тия значки всичките наново да ги подредиш, тия гривни да ги увиеш тук, синджире да намоташ, това ножове да сложиш от кубинките, това е сложна работа, не е толкова просто. Сега ще дойдат. И по едно време верно, пристига нашето момче, седа така на масата, фърля 2 ръки, им дава на ламята и затега, нали, гореща супа, а то го гледа домакиня, гледа го и рекал, моето момче, гледам те, много печен човек си, бе, мамо стар. Що си се накичил с тия синджире като шофьорска кабина, бе, мама му стар?